yapıldı.
отмени ме, ако искаш. Не, не, тренирай. Ама тая е по-бърза. Тренирай с бойте, не направо. На ония първи аз като го взимам отвънка и после на втори моят ти се нарежда отвътре. Окей, това ти можеш да го прави. Ако го отваряш, има хора, които го отварят. Ама защо с тоя карта не е разменено? Thank you.
Еми спри де! Показваш, смея да повървиш, за какво да вървиме павно. Дай моята седалка.